в моят електронен портфел в Револют, за да видим как върви пазара на криптовалути. В изминалите няколко дни не съм правил видео, но това е защото пазара стоеше горе-долу на едно ниво и не видях смисъл да правя видео на тази тема. Но от вчера нещата тръгнаха нагоре и днес вече има доста по-голяма разлика от а, изминалите няколко дни. Сега ще ви покажа какво се случва и в моят профил. Така, при мен разбира се, все още всичко е на червено. Но това се дължи на факта, че аз си закупих моите криптовалути в най-неподходящия момент, както и да е. А в момента биткойна е 101 6-8, както иде. А миналата седмица беше 93 хиляди. Представете ли си каква огромна разлика? Значи преди две седмици, да кажем, беше 113 хиляди. След това стигна до 93. Вчера беше 97 и днес 101 хиляди, почти 102 хиляди лева. Отново започва да се покачва нагоре. След като биткоина върви нагоре, нормално и всички други валути да тръгнат също нагоре. Нека да видим общия поглед на пазара. Етериума 7705. Мисля, че беше стигнал до 7300. Някъде там беше паднал миличкия, но сега се съвзема. Стелъра също беше доста надолу, но и той започва да взема добри позиции. Додж Койна, който аз имам няколко е на 37 стотинки, а аз го купих мисля, че за 47 стотинки за брой. Има още доста да върви нагоре, докато се изравни с нивото на моите. Иначе като цяло виждате, че всичко върви нагоре и то има доста с двуцифрени числа. Чак малко така съжалявам, че в изминалите дни не се закупих някой друга криптовалутка, но аз съм си обещал, че веднъж месечно ще правя това, а този месец вече го направих, затова от утре нататък, другия месец, от, всъщност след два дни там, няма значение кога, ще мога да се закупят други, но ще изчакам подходящ момент. Не в момент, в който се качват, както направих последния път. Иначе, моят баланс е 79 лева и 67 стотинки. Аз съм вкарал 86 лева. Преди няколко дни, когато беше пазара надолу, най-много бяха на 74 лева, както виждате сега. Почти съм на 80 лева. Само 6 лева и 45 стотинки назад. Какви <съкъс> древни сумички говоря, но няма значение. Това е просто да си направите така обща оценка и представя как вървят нещата. Затова ако видеото ви е харесало, може да ударите по един палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Чао!